раздърси ми се мозъка. Ще се раздърси, като не ме слушате. Малко ще се удавите. Пишете тук. Какво е това? Документ, че съм ви спасила. Плаща ли се? Не, спасяването у нас е безплатно. Тогава ще разпиша. Благодаря. О, Боже. Това ли е римската баня? Това е. Била единствена в света? Така казват оценките. Ама и другите там. А вие от нашата организация ли сте? Каква организация? Нашата квартална организация. Аз съм активист на всички мероприятия, но вас не съм виждал. Аз съм спасителка към басейна. Така ли? И какво работите? Спасявам къпещите се. Освен това, тук ще обучим хиляди млади пловци. Такъв е сега повигът. Масовият спорт е в основата на високите резултати. И масовите организации. Не забравяйте масовите организации. Значи, това е басейнът на нашата квартална организация. Това е басейнът на император Помпилиан. Мина времето, когато императорите имаха бани. Сега те нямат бани. Сега това е баня на нашата квартална организация. Хубава е. И казвате единствена в света? Значи и друга квартална организация не може да има такава баня. Не може. Сигурна ли сте? Да. Сега вече ще спечелим изборите. Сега вече ще ги спечелим. Нека те събират бутилки. Ние открихме единствената римска баня в света. Коя друга квартална организация може да се похвали с такъв успех? Коя, питам? Никоя? Никоя! Нито 43-та, нито 107-ма. Само от тези голите тук нещо не се вързват. Епохата е била такава. Тогава са се къпели голи. Епохата, точно така ще кажа на комисията. Епохата е била друга, господа. Епохата. А за пловците също. Тук нашата квартална организация ще обучи хиляди млади пловци. Такъв е сега повикът. Ама как вашата квартална организация ще ги обучи? Нали казахте, че тук ще се обучават хиляди млади пловци, а за това кой ще ги обучи няма значение. Важното е да спечелим изборите. Да, сега го виждам. Хиляди нови пловци в басейнът на император Как беше точно? Помпилиан от помпа, само че в множествено число. Помпи-ли-ан. От помпа, това е символично. Така ще кажа на комисията, сега вече ще ги спечелим. Ох, сега вече ще ги спечелим. Добър ден. Добър ден, добър ден. Извинявай. Малко е разхвърляно, но... Не е разхвърляно, ми направо разорано. Стила на доцента. Нали се разбрахме? Извинявай. Този... кой е? Току-що спасен от кварталната организация. Приятно ми е. Да, госпожицата коя е? Тя също ли е от нашата квартална организация? Не! Тя е от друга квартална организация. Жалко, с нея може да се работи, личи си от пръв поглед. Аз да си тръгвам, вие си имате работа. Довиждане. Твой приятел ли е? Едва го спасих от водовъртежа. Отвориш се някакви избори. И какво поиска? Нищо. Нищо? Странна работа. Идва, ама нищо не иска. Даже вече почна да се тревожа. Тази там коя е? Спасителката? Спасителка? Да. Към басейна. Това наричаш басейн? Ами, така се води. И какво прави? Спасява хората. Кои хора? Мене? Тебе? Поне 50 пъти някъде. Не, ти се шегуваш с мен със сигурност. Хайде де, не е лошо момиче. Не е лошо момиче, така ли? Аз каква съм? Марта? Пред очите ми! Ти не гледа.
Не ми говорите на ти. На времето ви казах, че ако ми се изпречвате на пътя, ще ви смачкам. Помня. И от тогава чувствам, че вашите способности на Валя не се използват достатъчно в селското стопанство. Какво искаш? Как можеш? Пред очите ми. С този! Как предпочиташ отговора? Писмен или устен? Марта... Аз отивам да потърся една книга. Нещо друго да те интересува? Нещо друго да не можеш да си обясниш? Мислех, че поне малко ме обичаш. Така ли? Ти си тук вътре в мен. Вътре в теб е банята. Ти... Няма място за двете. Искаш ли да зарежа всичко? Да, Дисертацията, банята, всичко. Заради теб. да. Тогава ще ти повярвам. Но разумно ли ще бъде? Разбира се, че не. Да зарежеш всичко заради една жена, това го има само по филмите. Марта, нека ти обясня. Моля те, послушай ме. Дисертацията за римската баня може да ти донесе много повече щастие, пари, любов. Всичко много повече, отколкото онзи обикновен човек, който търси една книга между мебелите. Помисли малко, не може ли като големи хора? Едното не пречи на другото, напротив, моля те. Не си заряза и банята, не съм дошла да ти провалям кариерата. Дойдох с Иван Антонов. Върви да копаеш. С Иван Андонов. Чуй даже как звучи името му. Иван Андонов. Един мъж, свил се в собствената си черупка. Той знае само едно. Дайте ми къщата, дайте ми къщата. Никаква мисъл за нещо възвишено, за нещо нематериално. Не, той си иска къщата. Иска да живее, не, той иска да живурка в нея. Това е думата. А на вас не ви казаха да отивате и да копаете. А с него ще живуркаш и ти. Ти за мен не бери грижа, много късно се сети. Та ти си мисля, че той може да ти даде нещо. Ще размишлява, ще се колебае, ще се чуди, ще преосмисля. Той, погледни, той деца не може да ти направи, сигурен съм. Вие няма да има къде да живеете, тази къща ще я разбия. Той пари няма, сигурен съм. Нямам. Намерих книгата. Значи вие сте се срещали през цялото време зад гърба ми. Андонов! Андонов! Коя е тази? Може ли за момент? Не, заецо. Андонов, пропускате най-големия шанс за живота си. Значи повече няма за какво да се тревожа. Моля ви се, човече, опомнете се, това е половин милион. И пари ще имате, и жени, и коли, и каквото искате. Хайде, моля ви се, заради една жена. Хайде да не почваме пак. Хайде, Андонов, трябва да побързаме. След една седмица местят моят човек в Интеркомерс и край. Не може да изнесем банята. Ех, ми остава човека с цулне годиницата. Ще ти излезе през уста тая годиница. Ще вземем и нея. Хайде, побързайте. Значи отнемате чужди годиници, а? Можем, отнемаме. Не се разправя с него, нали се разбрахме? Върви да копаеш, туалетните те чакат. Че си една наистина долна жена. Още един се е разправя. Добър ден! Дойдох за пълномощното. Какво пълномощно? А, да. За жилището. Клиентът напира, увеличи сумата. Не искам да говоря пред всички, но сумата е огромна. Госпожицата коя? Моята годиница. Хубава жена, значи мога да говоря и пред нея. Разбира се. Адвокати намерих. И тримата са стари вълци. Предстои ни да направим една малка комбинация. Вие трябва да осиновите моя клиент. Кого? Моя клиент. Той на колко години е? На 59. Но това няма значение. Това се казва синко. Добре, де. То не се ли осиновява до... Ама оставете това да не. Осиновяваме сами 90 годишни старци. А, не, няма да я бъде. Ама не се смущавайте. Това е една малка юридическа хватка от най-невинните.
Единствената по рода си е римската. В резултат на системна работа, нашата квартална организация откри единствената в света римска баня. От времето на император Помпилиан, римски император. Тук веднъж седмично ще заседава Народния съд. Тук ще беседваме с знатни хора на труда. Ще събираме вторични суровини. Ще обучим хиляди млади пловци. Такъв е сега повикът. А това е господин Андонов. Той живее в непосредствена близост с римската баня. Един от първенците в Събиране на хартиени отпадъци. Негова годеница наскоро преминала в нашата квартална организация. Водопроводчикът на римската баня. Работи на обществени начала. Негова помощничка. Хонорувана. Активна общественичка. Отговаря за масовия спорт в квартала. Младата смяна е в нейни ръце. Душата на кварталната организация отговаря за лозунгите и агитаблата. Андонов, вие ще отговаряте за това. Какъв народен съд? Защо народният съд? Какво общо има тук народният съд? Андонов, обещахте? Не съм обещавал. Откъде на къде конференции? Какви вторични суровини? На какво юридическо основание? На какво юридическо основание, питам аз? Не знам. Каква млада смяна, като си пловци? Да тук няма капка вода. Аз понесох морални щети. Или да вървим, или да вървим. Никъде няма да върви. Клиентът чака, 3 адвокати чакат. Той е баща, той трябва да осинови. Понесох морални щети. Нарекоха ме душата на кварталната организация. Това е варварство. Просто така. Този събирач на хартиени отпадъци трябва да се плати. Той е баща, трябва да осинови. Заповедта ми е в джоба. Да ми върне годеницата. Искам златни седалки от мола. Защо трябва да... Помислете за културата. За физкултурата! За човечеството. За масовите организации! За сина си! Къде ме водиш? Хайде, малко остана. Ма кажи ми къде ме водиш? При хората. Къде? Тук, при хората.